Записванията за предстоящите коледно-новогодишни празници са много и местата в заведенията са резервирани отдавна. Това заяви пред камерата ни председателят на Българската асоциация на собствениците в туризма Георги Николчев. Традиционно българинът предпочита да посреща Рождество Христово заедно с семейството си. Българинът обича да прекарва този семейен празник в къщите си. Много от хората се изнасят при своите семейства, при родители, където изкарват този свят празник, отиват на вили. Част от тях, които наистина са големи фамилиите и не могат да се съберат, се наемат наистина къщи специални, които са за този празник. Но там вече подготовката е доста по-сериозна. Очакваме едно доста голямо движение на българите по време на Коледа. Много приятелски семейства решават да се съберат в хижи или вили, за да отбележат Нова година. Интересното е, че за Нова година много хора предпочитат не само тези големи наши зимни курорти, които имаме, а и различни селища, така атрактивни, като Жеравна, Копривщица, Широка Лъка и така нататък, където наемат къщи и отиват цели компании и си изкарват новата година в една така приятелска обстановка. Част от българите, които могат да си го позволят, отиват и на по-далечни дестинации. Николчев допълни още, че към този момент туроператорите отчитат активност от страна на желаящите да посетят южната ни съседка.